Здравей, България! Обвинение за подставени лица и за неизгодни сделки при изграждане на оградата срещу дивите свине в Северна България. Според хора от дърводобивния бранш, горските са изградили оградата на много завишени цени, а фирма, която е близка до директора на Агенцията по горите, Григор Гогов, е доставила част от материалите за съоръжението. Марин Николов ще ни разкаже повече. Това е превозен билет за доставката на 2300 кола за оградата срещу дивите свине. Парите за нея идват от Агенцията по горите и нейните поделения. Доставчик тук е фирмата SMG & Co. Цех за фурнири в Попово с управител този човек – Милчо. Същият, който след сигнал за злоупотреби с дървесина, миналата година призна пред скритата ни камера, че е подставено лице на директора на агенцията Гогов, съпругата му Наташа и сина му Георги. Ще кажа, защото Гогов команда всичко. Само да се стигна той без да е моето. Без да знае той, веднага съм оттам. Значи, той нещо го... Значи Григор Гогов движи цялата целия бизнес, не е гошката. Да. И той го поведе честно Наташа. А после избяга от екипа ни. Милчо, играеш ли на търгове? Колко заплата плащаш и на колко работници? Информация за връзката между директора на агенцията по горите, оградата от над 50 000 кола и фирмата на Милчо изнесоха дърводобивни фирми. Единичната цена за бройка кол, пазарната стоеност на такъв размер кол би трябвало да бъде около 1,40 лв. В нашия случай имам и 3,25 без ДДС. Аз бих попитал от името на всички колеги, които бяха там, август месец, няколко хиляди човека, кой прибра парите за техния труд. Има потвърдени близо 7000 човеко дни командировани служители там. Приблизително 700 000 лева, които са платени от съответните регионални дирекции по горите. Реалната крайната стойност на оградата ще бъде между 2 милиона и 700 и 3 милиона. Милчо, управителят на фирмата от Попово, ни признава по телефона, че е доставил колове за оградата, но не помни на кого и ни праща към лице с име Наташа. Търсим за коментар и горски номер 1 в България Григор Гогов. Наташа. Името Наташа. Коя е Наташа? Наташа е жена ми, която ми е официална жена. С нея ли трябва да си говорим за тия кол? Да, говорят. Аз живея в София от 2 години. Да. Трябва ли да обяснявам къде и как живее и с кого живее? SMG не е доставил един кол, не 2300. Това тук пише. Значи, изпращач е едно. Да, но във връзка с оградата. Естествено. Плащала ли ви е фирма SMG & Co. сметки на вашия мобилен номер? Плащало е преди 2 години сигурно. Или преди поне година и нещо. Тоест има нещо общо между вас някак си. Сега, сигурно има нещо общо, трябва да попитате сина ми по този въпрос. А той не е с вас, а с сина. Да. Така че, съжалявам. Телефона пак е ваш. Тоест вие и днес ми вдигнахте на този. Да. Значи, аз имам служебен телефон и номера, който използвам, по който ми звъняхте, той е прехвърлен на служебния ми телефон, защото аз не го ползвам. Според Гогов, цените за оградата не са завишени. Опитахме да се снабдим с колове по възможно най-бързи и лек начин в района на Добруджа. Там има доста фирми, които преработват такива колове и цената е 1 евро на линеен метър. И офертите, които сме получили, това е в един сезон, в който не се добива акация. И беше невъзможно. Някакви залежали намерихме по складове в Добрич, в Суворо. Търсим за коментари министъра на земеделието. Сигнала го има, ние сме го проверили с нашия инспекторат. Ние ще го спратиме в Комисията за конфликт на интереси. За сега директорът Гогов отрича, че е свързан с фирмата и не вижда нередности по оградата. Изтичат ли пари от горските към подставено лице на директора им? Очакваме отговорите на Инспектората на Земеделското министерство и Комисията за конфликт на интереси.